Данка, като брат ти беше на твоите години, бегаше от Даскало да ходи да пуши. Кефеше го. Затова съм му взел цигарки. Вече не помня какви пушеше тоя. Затова взех класиката. Боро. За какво говорите без мене, а? Бошко, как сме? Охо! Пристигна Бошко Праднята. Какво правиш тука, бе, Данка? Брат, има цел купон, това няма да го изпустим. Остави брат ти да прави какво ще. Да не е малък. Бей от тука. Най-накрая може и да ебна. Аре, бре, имам да говоря с този дедак някои много важни неща. Аре, Добре, тръгай. добре, от мен да ми не бегам. Лека, деде. Глей да не се спънеш. Нема споко. Ще видим уназе. Леко, Бошко. Напрегнат ми се виждаш. Рикия, искаш ли? Ще ти сипа догоре. Седни си, почини. Цел купон ти направихме и ти идваш стресиран. Може ли така да ни посрещнеш? Не съм стресиран, Петко. Бошко, взел съм ти един подарък. Цял стек с цигари. Какви? Пееме си ей така, всички ченгета са копелета, всички ченгета са копелета, всички ченгета са копелета, всички ченгета на мезе. Дай да оставим цигарите за по-късно. Какво направи с гаджето? Да не се е фанала с друг. Че гледах по-рано таки в обикадаш един русинок, педара си му се подмазваше. Отиди да я видиш какво прави. Седнете на кръчмата и си пийнете. Това е моят съвет. Щото жените в днешно време ходят от мъж на мъж до да мигнеш. Кифли са, Бошко, Не кифли. ме бедър так тъп. Цигарите, деде. Да бе, ами... Останаха ми в багажника, трябва да ги взема. Да хода ли сега? Бошко, да знаеш, тия цигари бяха много пари, сине. Пенсията ми за месец отиде в тях, нямам пари за хапчета. Так глупав, отивай до колата и ги донасяй. Не ми се офлянквай, взимай ключовете и ги донасяй. Като ще ме командваш за никакви цигари няма ода. О, така ли се държиме, дядка, изкукал? Тъмън бях в Не ми затвора, говори сега така. ме караш да се върна там. Ще ти говоря както си сакам. Не съм на тате хубавото момче вече. На 28 съм и вече се научих как да си бърша газа, докато бях в затвора. Добре, Бошко, разбрахме се. Отивам към колата, а ти спри да се нервиш и иди да ебнеш и спри да мрънкаш. Нема да ти пия разредената рекия с компот от баба Пенка. Тия компоти седят от 78 година. Какво каза? И ти като големия умник ги пиеш. Деменция ли си получил? Мажеш в Луис Лайнап, тате. Мажеш и след... Ей, Бошко, внимавай какво говориш. Това е моя офис. Ще викна Чичо ти Борис да ти го нахака в перничанския Мъкни! задник. Затвори си устата! Сакам едно нещо от тебе. Искам цигари. Отивай най-накрая и ми ги донасяй. Не се прави на ударен. Ако пак ми се офлянкваш, ще те Какво ти препия. казах току-що, сине? Не се заяждай с баща си. И знаеш ли, тия цигари са си за мене. И без това не е червено, а синьо, Боро. Взимам си цигарите и се изнасям. Пей! И не искам да те видя пак. Ти си причината аз да съм такъв тапак, тата. Добре тогава. Айде марш! Аз не искам да те виждам, сперматозоид не раз... Мале! Деба! Бошко! Чичо ти Борис пристига!